то се съди само. Просто ние всяка година обираме, нали, тези и си ги пазиме, за да даваме на различни хора да си имат семе, а падналите семки поникват сами. А имате и другото ли... са слез, лапът, разни цветя. Имате ли семе от него? Ми в момента няма, но на есен живот и здраве ще има. Тук поне 200-300 семки ще има. И са за раздаване, в смисъл ние ги даваме. Ето, примерно правим опити от тая роза, се щупи един клон и правихме такова вкореняване, което се оказва много по... Принцип, нали, за розите всеки знае. Режеш клонче на есен, заравяш бурканчето отгоре и чак юни месец, като минат слоните, махаш буркана. Та има една такава роза, обаче тя цъфна чак на третата година. А тук просто се щупи един клон, защото, разбираш, пиян доброволец се обляга на розата, при което, нали, вече с времето то си идва от само себе си, сложихме клона на земята, заравя се отгоре с тор, мълчира се, слага се сено. То слегна, и се оказа, че още на първата година те започват да пускат корени и имаме цъфтеж на първата година, което е много готвен. Това си е наш личен успех. Да. Ето, това е такъв ядлив трендафил, който го чакаме всеки момент да цъфне. От него се прави сладко, сироп и така нататък. Е, той е много устойчив вид, т.е. издържа на киселинен дъжд, на слана, на всички послови. На валното затопване. Нагата е добре. Аз ще им да видя какво става с топлата вода и след една минута тръгваме да се разходим из градината, който иска да се почива. За къщата ще ви обясня накратко и после вече вие сами мога да разглеждате. Горе не се влиза с обувки. Значи тук е живеел Даскал Стойчо, той е бил много строг. Тук са живели говедата, имал е крави в долната, което сега на нас ни е кухнята. А на горния етаж има три стаи. В средната им е било огнището, където са готвили. В лявата са били чурбаджията и чурбаджийката. А в дясната стая 8 деца на земята. Ще видите, просто по най-семпъл начин е реставрирана къщата. А чардака е бил класната стая всъщност. И са пишели върху тези сините плочи. На френски е ардуазна шиста, не знам на български как се казва, шиста ардуазик. Едни сини плочи, с които са покривани покривите, ги знаете, надявам се, сините плочи. Как? Тикли. Добре, значи стикли. И тук им казвам. И са се учили на четмо и писмо, самото село Желене е било 4000 човека на времето. Сега колко е? В момента е 80 човека. И така, но около десетина са се учили на четмо и писмо, като цяло при Даскал Стойчо. Като на сегашните стари хора, бащите и дядовците са били тук. Аз познавах двама човека, които починаха, които на 82-3 години си заминаха и те тук са се учили на... са идвали при Даскал Стойчо, който ги е бил стояга и всеки ден е проследявал една от групите, защото те като свършат занятията, всяка група отива към своята махала и той тайно е проследявал всеки ден различна група, за да ги види какво правят след училище и на следващия ден ги е бил. Постоянен контрол и стрес. Окей, значи нашите хора се стъпнат вода, а ние отиваме да наберем чая. Значи в различните страни са имали, че винаги с нечетен брой бил. Чай, това е 3, 5, 7, 27, въпросът е да не е четен брой. А те изгояли треви тук са от остров френски регион. Както живеех, се бравя за семена от житни треви, които просто разхвърляха с градината и те изгояват тези тревите. Като житните треви ги използваме при почвообразуването като източник на органична материя. Те имат свойството, че младата туфа се храни фактически с тялото на старата туфа. Тоест от слънчева светлина те създават материя, създават почва. Защото това, което правим е в зони с силна ерозия, там където е отмито, нали, няма повече почва, което е след силото обезлесяване, разбира се. Мога го приемете от четирите елемента правиме петия, т.е. с помощта на слънцето, на въздуха, на водата и на любовта успяваме да създадем почва, която пък вече е база за култивиране на растения, които пък са база за живот. Нали? Растението дава суровина за продукт, за, ако щеш за микроикономика, да продадеш нещо, ако щеш да живееш чрез него и така. Иначе това е на баба ми цветната градина и хранителна, т.е. има лапади, куприви, неща за ступа. Щавиляк, както се казва.